Въпреки среща, която имаше министър на външните работи с посланника на Украйна, нашето запитване към Украйна, което е изпратено по линия на службите, все още отговор нямаме. Днес съм бил в комуникация с началника на служба военно разузнаване да проведе нова среща с военните аташе на Украйна и да поискат нова информация. Все още такава информация нямаме. Това, че не е изпращан дрон в тази посока, не значи, че дрон не може да дойде оттам. Поради проста причина, че, както знаете, GPS сигнала може да бъде смутен, може да бъде по един или друг начин въздействие на системата на GPS. Разбира се, и двете страни, участващи в конфликта, използват такива средства за въздействие върху GPS. Идентифициране и серийния номер производство, което е на този дрон, и сме го изпратили още в събота в Украйна и искаме от тях информация. В рамките на месец да придобием няколко системи, а по механизма SAFE, това, което и вчера го споменах през конференцията, там може би ще отнеме година. Поради проста причина, че такива продукти, готови, произведени, да стоят и да чакат, няма. Те се правят по поръчка. По отношение на Безмер, нещата така са сравнително спокойни. Както знаете, има разположени 2 самолета в самолетите цистерни в Безмер. Изпълняват полети не основна, а само в северна и северо-западна посока. Водят тренировъчни полети. Виждате, че имаме многонационална бойна група в Ново село. Инциденти до сега аз поне не зная да има. За сега от американската страна уверението, че са спрели на 2 до 4 самолета, но вероятността е да останат 2.